Здравейте с 10 най-популярни масла. Това са 10 масла от комплектите Home Essentials Kit и Family Essentials Kit. Разликата между двата комплекта е в това, че в Home Essentials са по 15 мл, а в Family Essentials са по 5 мл. И в големия комплект има и дифузер, в малкия няма. Това е една аптечка, която едно семейство много би се облегчил, ако го има в къщи и би започнал да вижда ползите от това да не страда, да може да има на една ръка разстояние нещо сигурно, което да подейства бързо и също така да подкрепя за имунитета, да подкрепя да не се случват неща, които не искаме да се случват на тялото и на емоциите. Подкрепят ни емоционално, подкрепят ни физически, подкрепят ни за стрес. От ляво надясно всичките масла до пепърминт се пият, както и Zengest или Digest, Breathe и Dibo не се пият. Те се използват само топично и ароматно. Ще разкажа накратко. Започвам с ригана, което е природният антибиотик. Него може да използваме както за подкрепа и профилактика, така можем да го използваме при състояния. Вирусни, бактериални, гъбични инфекции. Може да се използва при готвене. Трябва да се внимава с него, защото е пърливо, горещо масло. Трябва да се разрежда задължително при топична употреба и вътрешна. Не може да се го сложим под езика директно. Трябва да го разредим в мед или в капсула, да го използваме. Мела лука е така нареченото чайно дърво. То е също много хубаво против всичките против всичките бактериални, вирусни и гъбични инфекции и много добре се справя за имунна подкрепа. Грижи се за кожата и за ногтите. Може да го използваме и в шампуана. Има един такъв много хубав ефект при ушни инфекции, когато се намаже отстрани около ушите. On-Guard. Това е нашият пазител в есенно-зимния период. То е все едно стражата, която ни пази. Това е една смес с протокал, карамфил, канела, има такъв евкалипт и него може да го използваме в чайчета, в смутита, в сокчета. Много добър ефект има, когато го използваме и локално. Пак трябва да го разреждаме, защото има пърливи масла в него, като канелата и карамфила. Върху гръбчето, върху стъпалата загрява, има загряващ ефект и мирише на Коледа. Франкинсенс е тамяна. Това е царят на маслата. Той се грижи за нашето клетъчно здраве и изобщо за нашето добро състояние. Успокоява и в същото време концентрира. Може да го използваме през деня за концентрация, а пък вечер преди лягане за успокоение, за да може да заспим по-лесно. Една капка вечер под езика действа превентивно и така върху клетките, така че да имаме здрави клетки. Лимонът е едно страхотно масло, което на ежедневна база почиства тялото от токсини, алкализира. Може да се използва също за добро настроение, за почистване на повърхности и заедно с лавандулата и ментата са триото за справяне с сезонни алергии. Може да се използват тия три масла: лавандула, лимон и мента, преди да възникнат, преди да започнат сезонните алергии, за да може да подкрепиме тялото. Минаваме към лавандулата. Лавандулата е много мощно средство против алергии. Той е като природния антихистамин. Може да го използваме само него. Дори върху пъпка или върху ухапване от нещо, върху ожилване. Когато имаме каквото и да е състояние, свързано с алергична реакция, може да го използваме дори директно върху кожата, без разреждане. Това е най-нежното масло и се използва използва се за бебета, дори за облегчаване на колики, за добър сън.
Всички може да го използваме за успокоение, за сън, за кожата действа уникално, защото е регенериращо при, примерно, изгаряне. Лавандулата и ментата са много хубави. Лавандулата, за да регенерира кожата, а пак ментата, за да изтоди. Минавайки към ментата, това е едно средство за справяне с температура, заедно с лавандулата. Между другото, много хора ги ползват и двете масла. Ментата има свойството да охлажда, когато тялото има нужда от охлаждане и да загрява, когато имаме нужда от него. Справя се с болки, дава енергия на тялото, също за фокус се използва. Когато имаме запушени тук задръстени синуси, задишване е страхотно. Много хубаво средство за ежедневна употреба. Просто е супер. Breathe или Air, което в Европа е познато като Air, е маслото, което ни дава въздух, кислород да влезе във всяка клетка, в мозъка, в дихателните пътища. То не се използва вътрешно и се вдишва ето така. За да може да облегчим и да вкараме въздух, когато имаме паник-атаки, когато имаме алергична реакция, не ни стига въздуха, когато сме притеснени. С тази подкрепа ние си осигуряваме регулиране на пулса включително и така. Много хубаво средство. Използва се топично и ароматно. ZenGest или Digest Zen е супер помощ за храносмилателната система. Използваме я и вътрешно топично и ароматно. Когато искаме примерно, когато имаме когато сме преяли, когато имаме газове, когато имаме запек и също време, когато имаме разстройство, защото всички масла търсят баланса на тялото. Ще си говорим повече за това масло. Това е много, много голям помощник на ежедневна база. Също когато ни се гади, когато пътуваме в кола и не се чувстваме комфортно на завоите. Deep Blue е сместа за болка, за силна болка. Използваме го само топично и то ни помага да отпуснем мускулите, ставите, когато имаме нараняване, когато имаме синина, при масаж, при главоболие се използва това масло и има много хубав ефект. Тези масла наистина е един супер набор, който с започването с тях виждаме колко лесно можем да се справяме. Няма нужда да страдаме, нямаме нужда да планираме болести в ежедневието.